Ученици от бургаски училища днес почистиха северния плаж на Бургас. Акцията бе по повод Международния ден на земята и е част от проекта Афлатин за социално и финансово образование за ученици. Тазгодишното мото на Международния ден на земята е време да дадем пример. Точно това бе и причината много ученици да се включат в днешното почистване на бургаския плаж. Включвам се с такава цел да покажа, че не ме е срам да дойда и да изчистя плажа в града, в който живея. И да покажа на моите връстници и не само, и на по-големите хора, че трябва да пазим чисто, защото ние сме от Бургас и не само плажа, и целият град. Трябва да се научим кошчетата да ги използваме. Защото земята, майката земя е нашия дом и ние трябва не само на 22 април да се грижим за нея, ами всеки един ден. Освен, че почистиха плажа от отпадъци, част от учениците ще се опитат да рециклират. Идеята е от пластмасовите бутилки да се изработят сувенири за благотворителен базар, който също е част от образователния проект Афлатин. Базара е направен с цел това, което събират момчета и момичетата, да могат да го рециклират, да го преработят и да го продадат, за да събират пари, за да поддържат плажа, примерно чували, да си купят ръкавици. Каквато е идеята на програмата, да ги научат да бъдат социално отговорни и да печелят пари за кауза. За първи път Денят на земята се отбелязва официално на 22 април 1970 година в Съединените щати и Канада. През 1990 празникът на земята е обявен за международен, като България се включва в отбелязването му през 1993 година.